Ще ви разкажа една много интересна история, която ми се случи точно преди 2 часа. Направо хора, няма да си напреста колко ме сам да кажа, обаче знам, че много искате видео. Просто знам го, усещам го и вие пишете. Искам да ви зарадвам с нещо. Значи, това няма нищо общо с този шорт, но просто искам да ви кажа. През тази седмица, може би петък, но може и да не е през тази седмица, а началото на следващата, ще кача ново видео и вече знам за какво ще е то, но това ще го оставя като изненада. Се върна на странната ситуация. Значи ходим на допълнителни уроци по математика. И то е 1 час пътя от нас до там. Трябва да се пътува първо с метро една станция, след това с трамвай 7 спирки. На 7-та слизам, има още ходене и чак тогава слизаш. Това е по-лесно, защото бях с майка ми. Обаче, тя ми каза, че няма да седи 1 час да ме чака и след това се прибира с мен. Аз трябва сама да се прибера. Аз казах, че надали ще се справя, смисъл, ще загуба. Въпреки, че има Google Maps, нали, аз го ползвам, обаче просто нещо стана, че нещо не можа да се оправя. Давам му за транспорт, защото нали трябва да такувам там автобус, как трамвай, или казах, че забравих май трамвай. И натискам на Google Maps за транспорт, за градски транспорт и то нещо ми го сменя на пеша. И някъде ме отвежда хора близо до циганската махала. А там, в принцип, знаете, че изобщо не е безопасно, особено за дете на 13 години. Само, аз не бях там, бях близо. И този Google Maps не се знае, къде ще ме отведе. Той не ме е разбрал и аз не съм го разбрал, защото въвеждам едното, прави съвсем друго. На някоя някоя от спирките, на които трябваше да сляза. 11-ката трябваше да хвана, обаче имаше един автобус 11-ка, обаче аз не се качих на него, защото просто беше автобус, ама ми трябва. Се е оказвало, че трябва от другата страна да отида, въпреки че нямаше никъде пешеходна пътека, поне аз не видях. На другата страна да отида и там да си взема трамвай. Така, звъна на майка ми, звъна на баща ми. По-скоро той не ми звъна и аз му обясних. Той вика, че ще ме вземе, защото знаете, че имам родителски контрол и на родителския контрол, поне на андроиди е така, не знам на iPhone и как е, но на андроиди чрез FamilyLink, това е приложението за родителския контрол, от което можеш да следиш детето си, т.е. телефона му, нали, къде се намира той така ме видя и аз бях просто убедена, че така ще стане. Аз съм много притеснителен човек, хората от съм ще потвърдят. Аз буквално се притеснявам за най-малкото нещо. Буквално не мога да помоля, просто не знам какъв пример да дадам, например, саме да помоля някой на улицата, например, да му кажа, знаете ли къде се намира еди кое си? После загубих из цяла София и баща ми накара да дойде да ме вземе. И следващия път, при който отида, просто не знам как ще се справя. Хора, пожелайте ми късмет. Може за късмет, за още по-голям късмет, да напишете в коментарите, това е Мартиконче, ще ли съм Детелина, любимата ми. Така че да. Това беше и очаквайте много скоро много дълго видео. Чао!